Новото име на групата Общински съветници изненада присъстващите на пресконференцията предвид бъдещата коалиция между Политическа партия България без цензура и ВМРО за изборите за Европарламент. Коментарът на съветниците бе, че моделът, по който работят реформатори и войводи в Русе, е само на местно ниво, като не уточниха дали е съгласувано с националните ръководства. Иначе на пресконференцията общинските съветници изложиха акцентите на предложенията, които ще отправят утре на заседанието на Общинския съвет за приемане на бюджета. Според тях още до края на тази година трябва да се направи нещо за подземния паркинг за доходното здание. Необходимо е да се извърши окабеляване, нали, осветлението, необходимо е вентилация и необходимо е някакъв пропускателен режим. Окабеляването, в смисъл осветлението и пропускателния режим са под 30 000 лева като сума. Колкото до вентилацията, вероятно ще се наложи преработка на проекта, тъй като в момента тя е предвидена за цялостната сграда да бъде една. Тук ще трябва да се мине явно на някакъв по-малък формат, само за подземните паркинги, като те първо ще трябва да се остойности, но нещо от порядъка между 100 и 150 000 лева би бил такъв вариант по така твърде приблизително изчисление, разбира се. Ние ще настояваме, значи, тези около 180 000 лева да бъдат предвидени в настоящия бюджет. Съветниците имат идея мястото да се обособи като малък площад за летни представления и базар.